те, остави ме на мира да се напитам. Не ти харесва. Сега това е сламка, не е хигиенично да друсаш с пари. Нали? Дърпай там, Има каквото искаш нова прави. сламка, естествено. Радвай се на греховете си. Ти ще ти теглиш греховете. Кото. Радвай се на греховете си. Боже, прости, Само не да защо го се правиш в лайф. Махни се направих, в страни. защо се ударих. Махни се, махни. Започваме. Тази седмица ще друскам с лявата си ноза. Добре, махни се, не го прави на лайф, защото ще блокирам. Нататкато е. Уважаваме се, уважавам шкембето ти, сланидата Аз ти, те уважавам, ама бъди малко имаше и по-така. такива капачки. Ти, това е Сега комфортна капачка, ти но капачки имам. не е приятно. И дай да виниш хората от ромски. Но ти, изди момент. Добре, гребни малко мозък, ако да ти Така, даде. сега идва. Тоди вече. Зареди се сега. Гледай сега какво прави. Сега се зареди с много енергия. Гледай сега какво прави. Сега в него доди друг човек. Майко, Господи Христо Исусе. Господи Христо Исусе, доди в него джиновите, додаха демоните. Сега гледай какво прави. Защо виниш България? Защо виниш винаги циганите за грешки? Мегатрон, you can transform. Беля, се серен на наркоманата, на главата ти наркоман. Ти с мен на камък ще удариш, ти срещу мен не можеш да говориш, господин Стоян Певски. Дай, така е там да ти почна да ти мачкам. Да са живи и здрави твоите хора, да крадат все по-усърдно, да сводничат, да проститират. Искам да продават и от моя материал щепачками, просто да са коректни. Стоката е от мен, нека продават. Искам да извършим всички човека не е добре, Република България, това е Шибанистан, държавата на кривите огледала. Тук ако не си била ти си изгубил планетата, брат. Ти не си планета Земя, ти си планета Венера, Юпитер, марсианци. Ти погрешко дошъл си тук на Земя планета, брат. Отивай си търси планетата, която ти трябва да си там. Ти не си човек, който да си на планета Земя. Ти си един Венера. Марсианец или как се казва? Дойдох от Марс на една комета и членувам в мафията Ендрагета. Да. Сега ще издрусам пакета и ще ва нарежа като пердета. И не дай посуй циганите, виж, за пореден път ти го казвам, като приятел ти го казвам. Престани да посуваш циганите, престани да обиждаш циганите. За грешките на българите не дай да виниш циганите. В парламента, в администрацията, в депутати няма цигани. Всички българи работят в по-голямата част на България. Стоян. Управителните там са българи. Няма да виниш циганите на грешките на българите. Стипвай си там, който искаш. Ти нямаш право, брат. Така. Това е. Сега искам да ти кажа, че ти за мен си най-дебелият циганин, който познавам. И най-уменият. На здраве, да. Искам тази брада. Аз да я най-уменият съм. Най-уменият. Не можеш да сравняваш, ви благодаря. С много хора не можеш да ме сравняваш мен. Набрусан, наркоман, прост. Бах ти кефа, брат, казвам ти го честно, няма да ти върна ресто, ще залия пенките с моето бяло италяно песто. Защо с такъв прост, брат?